Това е Петя. И сега ще ти кажа няколко изненадващи неща за нея, които колкото и да е странно и помагат в това, което прави. Тя се занимава с обучение на кучета. По-точно на хората, които имат кучета, за да се научат да ги разбират по-добре. Не е живяла цял живот с кучета, но с приемните, които минаха през дома й, понавакса с бройката. Не й се е паднало и проблемно куче, което да е тласне към обучение, за да се справи с него. Да, но пък си избрах такова куче, което казва, че не е за начинаещи. Така че започнах да уча още преди той да се появи. И всъщност той се оказа най-добрия ми учител. Много бързо ми показа, че традиционното послушание не е важно за живота ни заедно. Странно как го е избрала, при положение, че не е най-смелият човек покрай животни като цяло. Да не говорим, че е страх от котки. Как да не те е страх, особено като е нависоко и сега ще се метне отгоре. Наистина е смешно, при положение, че има толкова големи кучета. Дежурната реплика, всички така казват. Само дето кучетата не са котки, нали? Странно или не, този страх я научи на нещо важно – да подхожда към животните с уважение, внимание и ясни намерения. Да им покаже, че не търси конфликт. И това днес ми помага в работата с кучетата. Защото как се движиш има значение. А тук идва и още едно предимство на Петя. От дете тренира художествена гимнастика, обича да танцува и умее да контролира тялото си, да има плавни и прецизни движения. Определено това ми е от полза. И като добавим, че не съм от най-разговорливите, пък те кучетата са визуални същества, чудесно си пасваме, нали? Другата й сила е, че е любопитна и наблюдателна. Любопитството я кара да се отваря към другия, да опознае съществото пред нея, което има свои нужди, поведение, емоции и начин на комуникация. И така си оставам с широко отворени очи, наблюдавам. Като цяло съм си съзерцателен тип и мога да зяпам с часове как кучетата общуват помежду си, например. Интересно ми е, а като ми е интересно, обичам да задълбавам и да уча. Докато продължава да учи, Петя реши да започне да споделя наученото. Така се доближи до детската си мечта да стане учителка. Не съвсем истинска учителка, но нещо такова. И така създаде обучителни програми, които не включват команди, но включват наблюдение, разбиране, доверие и игри с кучета. Ако любопитството ти се активира, последва я за следващите постове.